сонце. Праве се разцъкна, олей. Литна пролез хубавица, като малка вълна птица. И на ветрението ми настана пролезна градина. И галоп лукам градината, като лука ми говори, че е дошъл този ден. Този ден, Лазарш ден. Thank you.
празник на Лаленце си живе. Хайде! Ставайте, дечица! И успейте да бъдете! Но си най-голям успех. Thank you.
нямаше да се прекарвате много добре с нас. Продължаваме нататък. Thank you.
наша първа малка тайна, онзи най-случайен дъжд. Наша първа малка тайна, онзи най-случайен through a silver sea.
загубил своя дом. Не спи до сега, спори под нас. Знам преде, че не мога да бъда сам. Спрой до тири, от тия реда не мога да спра свой пяр. Защо повярва, да той кой, той вярва и малко дете. Защо е вяр, защо повярва.
изненадващо днес за сцената, за да спася приятел. Аплодисменти за Поли, която днес е болна, много шум за нея. Аплодисменти за всички изпълнители, които тази вечер ще ви покажат своя талант. Много шум за тях! Thank you.
Птичя си явор, клони сплита, нейни вечици зелени. Уморен под тяхна сянка, аз отбих се да почина. И така ми тайната си повели сама Калина. Шепота на плахи листи, шепот сладък и тъжовен. Греше ме дръболюбно, слънце е ярко от тебе. Ама друго слънце вече ме не грееше в сърцето. И не грееше той слънце от високо, отдалеко. Глееше ме, гледаше от съседски двор напред. Греше ме сутри, вечер, иво там бели двори. И тъжовна аз го слушах, тъй да пее и говори. Първо ли бе, първа сендо, не купней, не дей си вайка. Че гаил за нас не стават, моя татко, твоята майка. Верни думи, верна обич, има ли за тях развала? За сърцата, що се любят, и смъртта ни е раздяла. Думите му бяха сладки, бяха мъките горчиви. Писано вилота ни е да не се избереме живи. Привечер една се връща с бели менци от чешмата. И на валица заварих да се трупа от махлата, тъкно до високи порти. Там, при димовите двори, аз оплаших се. Oh,
уважаема публика! Имате удоволствието да присъствате на годишния концерт на самодейните колективи школи към читалището, с който отбелязваме края на творчески сезон 2022-2023 година. В концерта участваха школа по народно пеене с вокален педагог Дарина Иванова, балет Усмивка, танцов педагог Анна Пенева, детска танцова школа Проведиче, танцов педагог Диана Иванова, народен хор Талара с дирижент Тодорка Никова, клуб по народни танци Фолклорница, хореограф Диана Иванова, поп-група Sunlight, музикален педагог Петър Крайков, Дея Славова, вокален педагог Тани Кашева, Светозара Василева, вокален педагог Селена Иванова, Галина Иванова, Добровирните, Евелина Вичева и Галина Казнадечева и нашата гост и звезда, изненада за вас, Селена Иванова Сиси. За всички участници от инженер Жоро Лучев, мен на община Провадия. Цветя от инженер Филчо Филев, председател на Народно читалище Алеко Константинов 1884. Днешният концерт е заключителен и по проект жива творческа дейност Народно читалище Алеко Константинов и се реализира с финансовата подкрепа на Национален фонд култура по програма възстановяване и развитие на организации в областта на любителското творчество. Благодарим ви, наша любима публика, и до нови срещи тук на сцената.